Повечето сигнали на граждани са свързани с предоставени комунални услуги, като претенциите им са главно към топлофикация, ВИК, енергото и мобилните оператори. За себе си така съм се решил в най-скоро време да пратя на телефонните оператори по възможност. Разбира се, не трябва да бъде от бюджета, ами ще намеря начин да се спонсора по един топ хартия с подтекст, да пиша спойдър с шрифт, това най-важната част от договора, където те го ситнат с умисъл. Да, но лицето е положило подпис, от тук нататък единствено, ако някой не е съгласен, договорица за това, нали, по съдебен ред. Другите по отношение на ВИК-тата, най-вече в кооперациите, заради претенцията по отношение на така наречените загуби на хората, не им е ясно как се изчислява тази загуба. Защото по наредбата трябва да бъде не повече от 20% от изразходеното, а пък от използваното. А има случаи, в които са повече загубите, отколкото ползваната вода. Омбудсмана на Русе е взел отношение по три жалби, като последната е от 25 август, свързана с изграждането на гаражи. При обследването на този случай с приема с блок Енерго, там се оказва, че за да се построят тези гаражи, трябва да се мести водопровода. Той струва пари. И възниква големия въпрос. Как може, заради, условно казвам, заради 2000 отстъпено право на строеж, някой да прави от името на общността, си реч с публични финанси, разходи от рамките на 50 хиляди. Това за мен е определено престъпление. И трябва да се изследва до кой, до колко е допуснат. Гражданите търсили обществения посредник и за консултации по въпроси, които често са извън неговата компетентност. Гражданското общество се състои от граждани, но правата са индивидуални на самите граждани. Все още много хора мислят омбудсмана като човек, който може да разпореди, ние нямаме такива правомощия. Моята работа е да консолидирам, където съм казвал винаги и за повторя, дали се консолидира, да помири страните, да намериш най-краткия път. Далеч съм от мисълта да бъда в синхрон с, за мен лично, лидерите са, бих казал, вече отживелица, защото те се изобдиха в диктатори и времето на навигаторите. Моята работа е да навигирам гражданите, къде най-точно и най-правилно биха могли и чрез кабинета ми да, ако бъдат или по-точно са получили или са получили услуга, да получат такава, за да не бъдат нарушени правата и свободите им. От отчета на омбудсмана на Русе става ясно, че много от устните сигнали към него се решавали своевременно със съдействието на общинска администрация.